И здравейте, YouTube, аз съм XRCBG, както виждате, днес съм на синглплеер, да. И ще почвам нова поредица, която ще се казва как се прави. Съжалявам за лага, но ще се оправи. Знам точно от какво ми лаги. Да, така. И да, днес ще правим Obsidian генератор, както може би вече сте разбрали от заглавието. Така, всичко нужно е редстоун. После ще видите колко. Така, кофа с вода, кофа с лава, някакво блокче. Аз ще си взема и... Аре, това ще си взема. Така. Съжалявам за лага, но другите клипове няма да е така. Сега, трябва... Първото, което трябва да направите е ето това. Така. Чакайте. Така. Сега тук трябва да го полеете ето така. Добре. И сега трябва да го щупите ето така. Така. Ето. Остана е. Да, лагнало е нещо. Така, сега, тук трябва да го направите ето така по-ниско, да може водата да не е такава. Съжалявам за лага. Няма, в другите клипове, както казах, няма да е така. Така. Мравите. Сега, добре, ето това представлява Obsidian генератора. Това е всичко, каквото трябва да направите, но аз тук ще го оправя, защото избрах лошо място. Надявам се да не се е отразило много на клипа. Добре, ето, това представлява Obsidian генератора. Сега, другото нещо, което трябва да направите е поставяте редстоуна ето тук. И ето какво се получава. След което поставяте лавата точно ето тук. И тук ето, като се докосне с лавата и водата и се получава обсидиан. И дори и лавата ви се запазва. Ето, запазва се лавата. Може да си я вземете, но аз съм на креатив след това. И да, ето, както виждате, си работи отлично. Да, ето работи си отлично, може да го ползвате колкото пъти искате, но за всяко едно обсидиан ви трябва по едно редстоун. Редстоуна се добива изключително бързо и е много рядък. Рядък. Много се намира. Предвид на много места, като почнете да купаете на под, да кажем, 20 лева. Аз 20. 30 може да го намерите. Не съм сигурен на кой левел се намира точно, за това няма сега да обвъртам. Но ето какво представлява Obsidian генератора. Така, това беше всичко за днес. Надявам се клипът да ви хареса. Не забравяйте да харесате, да се сабскрайбнете и да коментирате. Това бях XRCBG и чао!